Прогнозите на Спортинг БГ за третия кръг от българското първенство. Спартак Варна и Ботев Враца откриват третия кръг, като прогнозата ни за този матч е равенство. ЦСКА 1948 срещу Септември е втория матч от кръга. Прогнозата ни е победа за ЦСКА 1948. Първият от съботните матчове е Локомотив Пловдив и ЦСКА, като нашата прогноза е под 2 гола и половина в матча. Вторият матч е Лудогорец срещу Добруджа. Прогнозата ни отново е под 2 гола и половина в матча. В неделя, първият матч е Локомотив София срещу Монтана. Прогнозата ни е победа за Локомотив София. Дербито на кръга с начално време 21:15 е Левски срещу Славия, като прогнозата ни е над 2,5 гола в матча. Предпоследният матч от третия кръг е Черно море срещу Берое. Нашата прогноза е равенство. И последния матч от кръга е между отборите на Ботев Пловдив и Арда. Прогнозата ни е и двата отбора да отбележат.